чай с рептилоидите. Здравейте, уважаеми почитатели на тайните истини, които официално не съществуват, или поне така твърдят те. Да, онези мистериозни те, които управляват света от подземни бази, докато пият чай с рептилоидите, броят златото на илюминатите и решават кой от нас днес ще си изгуби чорапа в пералнята. В този епизод ще влезем дълбоко, и то без гмуркачески костюм, в света на конспиративните теории. Ще си говорим за какво всъщност са теориите на заговора и защо не винаги са просто глупости. Защо хората ги обичат повече от сутрешното кафе? Историята им от средновековни кървави легенди до TikTok постове за 5G. Примери, които ще ви накарат или да се засмеете, или да погледнете подозрително към Wi-Fi рутера си. И най-важното, как да не се подведем, когато някой ни каже, че всичко около нас е измама на глобалистите. Готови? Закопчайте предпазните колани, защото тази информационна въртележка няма авариен стоп. Какво е теория на заговора? Теория на заговора – това не е просто история за лошите. Това е начин да гледаме на реалността, който започва с една проста мисъл. Нищо не е такова, каквото изглежда. Всичко е планирано. И аз, разбира се, знам истината. Според доктор Иля Яблоков от университета в Шефилд, теорията на заговора е възприятие за света, основано на идеята, че тайни сили контролират всичко. Британският психолог Роб Бразъртън добавя: това е психологически механизъм, чрез който придаваме ред на хаоса, като си измисляме невидими сценаристи. В превод, ако чашата ви падне от масата, това не е гравитация. Това е КГБ. История на теориите на заговора. Ах, историята! Чудесно място, за да разберем, че нищо ново не се е родило под слънцето. Средновековна Англия, 12-13 век. Появява се кървавия навет, обвинения към евреи, че извършват ритуални убийства. Без доказателства, но с много насилие. 1290 година. Изгонването на евреите от Англия. Официално с кралски подпис, неофициално с подкрепата на легендите. 14 век. Легендата за Ричард II, свален, но жив и чака момента. В резултат – бунтове, защото слуховете са най-евтината революционна валута. 17 век. Папският заговор. Уж католиците искат да убият краля и да превземат Англия. Вещици, дяволи, отровени кладенци, всичко, което една пуританска душа може да желая за добър сън. 20 век. Масони, илюминаци, протоколите на ционските мъдреци. Любопитно. Познавам масон, който се кълне, че просто правят благотворителност и вярва, че орденът им е от времето на цар Соломон. Логика? Няма. Последователи? Много. Защо хората вярват? Психологията казва просто: страх плюс несигурност плюс недоверие равно идеална почва за конспирации. Когато икономиката се срива, когато политиката се тресе, когато цените скачат, а бъдещето изглежда като празен хладилник, търсим виновните и конспирологията любезно ги предоставя. Ето какво казват психолозите. Заговорите дават чувство за ред и дори не са истина, поне ти дават обяснения. С други думи, по-лесно е да повярваш, че някой там горе дърпа конците, отколкото да приемеш, че животът понякога е хаотичен и непредсказуем. Примери от миналото и настоящето. Сега малко топ теории. Запасете се с чай. Първо, започваме с американската гордост на конспирологията – движението QAnon. Всичко тръгва през 2017 година, когато анонимен потребител с ник Q започва да публикува мистериозни съобщения в мрачните дълбини на интернет форума 4chan. Q твърди, че е високопоставен правителствен служител с достъп до свръхсекретна информация за глобален елит от сатанисти-педофили, които управляват света, контролират медиите, почват войните и дори контролират времето. Да, и прогнозата за времето е заговор. Най-големият герой в тази история е Доналд Тръмп, изобразяван като избраника, който ще разобличи и унищожи мрежата. Резултат – хиляди американци тръгват в кръстоносен поход в интернет и понякога е в реалния живот, като при щурма на Капитолия на 6 януари 2021 година. 5G и COVID.
Още един пример за това как технологията и страховете се смесват в опасен коктейл. В началото на пандемията, 2020 година, в социалните мрежи започнаха да се разпространяват твърдения, че новата мобилна мрежа 5G всъщност е или А. Средство за разпространение на коронавируса, Б. Технология за контрол на съзнанието, В. И двете, защо да се ограничаваме само с една страшна история? Резултат. В Обединеното кралство и Холандия хора подпалиха мобилни GSM кули, убеждавайки се, че така спасяват съседите си. Научното обяснение, че вирусите не се предават чрез радиовълни, не помогна особено, защото, както знаем, ако учените казват, че нещо не е вярно, значи крият нещо. Великата замяна. Глобалистите уж заменят бялото население с мигранти. Тази теория идва от Франция, благодарение на писателя Рено Камю. Идеята – тайни глобалистки елици целенасочено заменят местното бяло население на Европа с мигранти от Африка и Близкия изток. В реалността миграцията има много причини – войни, бедност, икономически възможности, но според тази теория всичко е част от план за унищожаване на западната цивилизация. Последствията са сериозни. Идеята за голямата замяна е вдъхновила екстремистски атаки, като тази в Крайстчърч, Нова Зеландия, през 2019 година, при която бяха убити 51 души. Това показва, че понякога конспирацията не остава само в интернет. Тя преминава в насилие. Принцеса Даяна, 31 август 1997 година. Катастрофа в тунела Понт дю Лалма в Париж отнема живота на принцеса Даяна. Официалната версия. Шофьорът е карал с висока скорост и е бил под въздействието на алкохол. Конспиративната версия. MI6 и британското кралско семейство са замесени, за да предотвратят брака й с Доди Ал-Файед и евентуално раждане на мюсюлманско дете в кралската линия. Въпреки че няколко независими разследвания потвърдиха версията за инцидент, според проучване от 2013 година, около 38% от британците все още вярват, че това е било убийство. Когато става дума за кралски интриги, хората винаги са готови да чуят по-драматичната версия. Рептилоиди – любимата ми теория на конспирацията. Дейвид Айк, бивш спортен журналист, превърнал се в един от най-известните съвременни конспиролози, твърди, че много световни лидери, включително Джордж Буш и Бил Клинтън, всъщност са извънземни гущери, които променят формата си. Тези рептилоиди уж контролират политиката, икономиката и медиите, като се хранят с човешка енергия. Айк има последователи в десетки страни и организира лекции по цял свят. Иронично, някои хора идват да го слушат просто за забавление, други с тетрадка за записки по съпротива срещу извънземните. Опасности. Теориите на заговора не са просто невинно хоби. Подкопават доверието в институциите, могат да подсикнат към насилие, създават разделение в обществото, което вече е достатъчно поляризирано. И да, понякога става дума за целенасочена пропаганда от външни играчи. Как да се предпазим? Първо, проверявайте източниците. Ако новината идва от блог 123truth.ai, вероятно не е научен факт. Второ, търсете контекст. Едно видео в TikTok не е цялата истина. Трето, задавайте въпроси. Защо точно сега излиза тази информация? Кой печели от това? Четвърто, помнете, тежестта на доказването лежи върху твърдящия. Извънредните твърдения изискват извънредни доказателства. Конспирациите са като фастфуд за уме. Бързи, вкусни, но накрая не ти носят нищо добро. Разликата е, че след бургер просто ще качите килограми, а след дълбоко гмуркане в QAnon може да изгубите връзката с реалността. И запомнете, истинската сила не е в това да знаеш всички тайни, а да можеш да различаваш факт от фантазия. Така че следващия път, когато някой ви каже, че кралят е рептилоид, просто се усмихнете и му предложете чаша чай. С мента успокоява. Хареса ли ви видеото? Абонирайте се, натиснете звънчето и го споделете с приятели. Ако не ви е харесало, кажете защо, за да ставаме по-добри.